Вече сме на територията на Турция, паспортите в най-дълбокия джоб или най-дълбоката чанта и повече навръщане пак по същата процедура. Пак ще ви казвам къде какво да направим. 41 км имаме до Кърколарили, 260 км е до Истанбул. Ами, готово, само трябва да доплатите по 100 лева. Иначе шофьора няма нищо против. Ой, няма против, ми сега ще се върнем. Сутринта вече от чак. Ами да. Преспиване. Няма излиза. Сега може да се насладите на кулата гора Странджанска. Пътят е перфектен. Сега може да разберете, че пътувате в много хубав автобус. Просто нищо не се чува вече. Лозенград е българското наименование на града, иначе турското наименование е Кърколарили, а старото турско наименование е Кърклиси. Буквално преведено от турски означава 40 църкви. Да. Възникнал е през 17 век чисто българско селище, преселници от Средна гора и от село Раклица, близо до този град, основават населеното место. Разположен е на Кримския път или Виа Понтика, Римския път около морето. Важен такъв транспортен център. По време на въстанието околностите въстават, самия град не въстава, защото там се намират големи войскови контингенти и щаба на източно-тракийските турски армии. Главният щаб се намира в Лозенград. Градът е освободен на 19 октомври 1912 година от войските 3-та българска армия на генерал Радко Димитриев. За близо 2 месеца комендант на града е генерал Георги Вазов, големият български военачалник, който всъщност има най-съществен принос при атаката и при вземането на Одринската крепост. Но това ще стане по-късно. Реокупиране 1913 година от турската армия. По време на Първата световна война България се включва 1915 година. Се водят преговори дипломатически с Турция, тъй като сме съюзници на Германия и Турция и България. Източна Тракия да бъде върната на България, но през 18-та година, няколко месеца преди капитулацията на силите от така наречените централни сили, това е Германия, Австро-Унгария, Турция и България, турските правителствени кръгове отговарят, че връщането на тези земи е невъзможно, тъй като те са изцяло без България. Всъщност, след Преображенското въстание, след Балканските войни, започва масово
проверяване на тези територии с невероятни жестокости. И така Кърклари, град, който една, доколкото спомням и това преброяване се прави 1873 година по заповед на султана, е селище, в което живеят 1200 семейства българи патриархисти, т.е. екзархисти, признаващи върховенство на екзархията, 50 семейства патриархисти, които са също българи, но признават върховенството на патриаршията. Нашите хора ги наричат гъркомани, но така или иначе българско население, и около 1000 семейства гърци, няма турско население. Вече по време на войните, 12-та година, професор Милетич, който описва зверствата на турците в книгата си Разоряването на тракийските българи, прави едно преброяване, което пак е в полза на българското население, т.е. преобладаващо българско население, и то някъде около 65%. А вече непосредствено след войните, 2021 година, изцяло обезбългарена източна Тракия. И 1924 година Каймаканина на Лозенград забранява, първо затварят българските училища в Одрин, в Лозенград и в Люлебурга. После е забранян 26-та година и български език за употреба, и фактически цяло е прекъсната връзката. В настоящия момент Лозенград или Кърклари наброява около 62 000 жители, сравнително голям град. Има 5 жени. Един паметник на културата от 1648 година, една турска баня, която по-късно е превърната в джамия, и 5 съвременни джамии. Много паметници от епохата на тракийците, музея, така наречената Одринска държава, въобще е много богат край като история, много паметници на културата. Между другото, в града е роден първият български екзарх Антим I. В Лозенград е роден. Също прототипа на Иван Вазов от Подигото, Бойчо Огнянов, е роден в. Той е действителен герой, действително съществуваща личност. Програмата ни в града ще протече последния начин. Първо ще посетим нещо като склад на едро или като метро, такъв магазин, казва се Бизин. Главно преведено от турски на български означава нашия магазин. Там има глава и промоция, особено както ме питат за цени, аз не съм много добър съветник в тази насока, но стерилни препарати, обикоцители и така нататък. Като отидем в магазина, има момчета, които говорят на български, и тях на помощ, и аз ще ви кажа кои цени да гледате, да се ориентирате. Това, което е червен етикет, е ясно, че промоция, и там вече кои цени има. Три цени, ще гледаме средните цени, те са за нас специално, смисъл такъв за тези, които пазарят на древно. Т.е. там е включено даване. Първата цена е единичната, втората е за с данъка, и третата е за тези, които пазарят като фирма. Ще ви ги покажа.
от бензина съвсем наблизо е другия магазин. Кипата, голям универсален магазин. Там има абсолютно всичко. Ето се казва пиле мляко и прясно кисело. После ще отидем в централната част на града, където е чершията, паклази, лукуми, ядки, кори за баници, каквото помислите. Съвсем близо е пазара, тези, които са любители, но имайте предвид, че той е селскостопански пазар. Съвсем тая част, където ще се спрем, е друг голям универсален магазин. Игрус се казва, също може да погледнете и там. Ще определяме време за посещението на всеки един от тези три обекта. Бензина, Кипата и чершията. Да се починете малко, да наберем сили и да атакуваме града, как се казва. Нещо още да допълня. Много е важно да съблюдаем това време, което определяме за отделните обекти, и ще ви обясня защо. Защото трябва на време да тръгнем от Лозенград, за да минем границата турската специално преди 7 часа. При 7 часа трябва да сме пресекли, защото между 7 и 8 турските власти правят смяна. И това означава един час да стоим да чакаме, след което те може да решат да пият чай или кафе. Да. А пък ако минем преди 7 часа, 8 и половина ще бъдем в Бургас. Спокойно. Абе, най-важното да поръчаме салатите, пък другото ще стоим. Салатите ще поръчаме като... Именно това имах преди с GSM-а, леко охлаждане на ракихата, и това е. Другото, има ли салата, има и ракия. Има ли градус, има и радост. И той бъде красиво. Thank you.
знам човека, но кажи клишета, който не се обрадва. Те претензително пак. Какво път се? Да, да. Така че пък не е за една, но е за една.
Дата на май. Дата на май. Май е доста последно. Да, после 3 месеца е един. Well,